машинката е заредена, сега ще я пусна на много малки обороти, за да се види проводник. Ето той е замотан, една навивка, вече няколко са направени върху тороида. Сега ще дам, ти може би така отгоре, за да се вижда проводника. Ще дам много малки обороти, за да се вижда как проводника се намотава върху тороида. Предполагам, че се вижда проводника, как се мушка вътре в тороида и когато намотаваме достатъчно количество, превъртаме тороида с натискането ето на този храпов механизъм, за да заеме нова позиция и като намотаваме известно количество, натискаме бутона, тороида се превърта на една стъпка и вече може да увеличим оборотите, за да започне по-бързо намотаване. Счели сме, че достатъчно сме намотали. Тук превъртаме тороида и така постепенно превъртаме тороида, докато го запълниме с нужното количество навивки. Тая пружинка трябва да усила малко, да натиска по-силно отгоре, да не помръдва тороида. Ето намотано вече, ще превърта тороидчето още малко, да започне на по-нова позиция. Ако засилиме оборотите, има опасност да скъса проводника, затова трябва внимателно да подбираме оборотите. Ето сега ще ги засила умишлено. Има брояч, който брои оборотите. В момента той не се включва, защото не е на позиция. Тук трябва да му наглада импулсите да му се подават. Ето сега вече отчита всеки оборот на зъбния венец, т.е. една направена навивка. 7 навивки от сега почнахме да отчитаме. Тороида се размести малко, защото тая пружина трябва да усила малко, за да го натиска по-силно. Не е желателно с много големи обороти, защото може да стане някакво оплитане. Превъртам го сега, за да почне и намотава на куп. Практически не може да реди навивка до навивка, на куп става намотаването. Като прецениме, че е намотало на тая позиция е достатъчно, превъртаме тороидчето. Трябва да усилиме пружинката, малко тороида помръдва. Ето бавничко, за да се види